И ти ли си минала десетки обучения, изчила си всички книги за личностно развитие. Може би си завършила една-две магистратурки. И въпреки това се чувстваш недостатъчна, недостатъчно уверен. Това е така, защото увереността ти не идва само от това, което знаеш. Тя идва след като опознаеш себе си. След като знаеш коя си, кои са твоите достоинства, кои са твоите недостатъци. Както във вътрешния свят, така и във външния ти вид. И тотално ги приемеш. Точно с тази цел създадох моята 6-седмична авторска система за изграждане на разпознаваема визуална идентичност. Първо ще открием цветовете, които са в хармония с теб, които подчертават красотата ти. След това ще открием спецификите, уникалностите на твоята фигура, стилът на тялото. Ще анализираме движенията ти, тези естествените, незаучените. Ще разкрием кои са твоите водещи женски архетипи и ще се научиш как стратегически и съзнателно ги проявяваш чрез дрехите, аксесуарите, цветовете, прическата ти, гримът и изобщо всички елементи на външния ти вид. Защото когато вътрешният ти свят и външният ти свят говорят на един и същ език, хората започват автоматично да възприемат така, както ти искаш. Повече информация ще намериш под поста.